Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Болгарские встречи». В завершении мероприятий, прошедших в рамках 5-го международного фестиваля болгарской культуры «Болгарские встречи», мы предлагаем вашему вниманию праздничный концерт, на котором звучала колоритная болгарская музыка и зажигательные танцы. Кульминацией фестиваля «Болгарские встречи» стал гала-концерт, который прошел в городе Ялта. Праздничную программу открыла народная артистка Украины Елена Басаргина. Красоту болгарских песен и танцев многочисленным зрителям продемонстрировали фольклорные коллективы из Болгарии, Молдовы, Украины. Изключително ми е приятно и съм безкрайно благодарен на Кримското българско дружество Паисий Хилендарски за това, че те ме поканиха и слава Богу, че аз се отзовах да присъствам на 5-я международен фестивал Български срещи. Това е едно наистина вълнуващо мероприятие, което показва българския дух, силата на българските традиции и показва, че ние българите
сме били и ще бъдем. Аз съм тук от една година, малко повече. Посолството на Република България и аз като посланник на Република България имам много задачи. Дипломатически, административни, но може би най-важната ни задача е общуването с вас, с българите тук, с българите в Украйна. И трябва да ви кажа, че тази задача за мен е първостепенна. И тази задача аз изпълнявам не само като свой дълг, аз я изпълнявам с удоволствие, с желание, защото чувствам вашата топлина, чувствам вашето отношение към нас, към мен като представител на майка България. За тази малко повече от година аз имах честта, имах и удоволствието, имах възможността да присъствам на много вълнуващи събития, организирани от българите, които показват силата наистина на техния дух. И като се помисли човек, преди 200 години вашите предци, бягайки от турския таган, са намерили подслон на украинска земя. Някои в Бесарабия, някои в Таврия, някои тук, на Кримския полуостров. И намерили се своя дом, намерили се своето семейство, огледали своите деца, така поколение сред поколение. Но въпреки това, техният език, българският език, те са го запазили. Техните обичаи, българските обичаи, те са ги запазили. Традициите български са запазени вече векове. Наистина за това вие, на вас и на вашите предци ви дължа дълбок поклон.
Миссию фестиваля его организаторы видят не только в популяризации болгарской культуры в Крыму, а и в популяризации самого Крыма среди болгар, проживающих в разных странах, в содействии развитию культурных, туристических и экономических связей между Крымом и Болгарией. С вами была программа «Болгарские встречи». До новых встреч, дорогие телезрители. До свидания.